Здравейте! Днешното видео е малко по-различно. То ще бъде демонстрация, тестване и първи впечатления от продукт. Продукта, който днес ще тестваме, е този комплект за кадифен маникюр от марката Сияте. Получих го като подарък за рождения ми ден през декември и реших, че би било интересно, ако ви покажа какво представлява, как действа и така нататък. В случай, че вие се чудите дали да не си го закупите или пък не знаете просто дали си заслужава. А ако искате да видите повече, останете с мен. В края на видеото също така ще тествам маникюра как ще издържи след миене на ръце, нанасяне на крем и така нататък. Така че ако ви е интересно, останете с мен. Ето така изглежда комплекта. Опаковката е много симпатична и елегантна същевременно. Въпреки че е показано на снимката, не е препоръчително да използвате мъхчетата върху устните или лицето си. Те са предназначени само за ногтите. Все пак реших да го вметна. Комплекта съдържа лак за ногти, малка четчица и кутийка с тези мънички, супер фини кадифени власинки. Има и листовка, която съдържа снимки и указания за употреба на самия продукт. Лака е наистина разкошен, не само цвета, но и шишенцето. Опаковката е много женствена и красива с тази малка черна панделка. Преди всяко лакиране винаги започвам с нанасянето на лак основа, който предпазва ногтите от оцветяване и изглажда повърхността им. След това, според указанията на продукта, първо ще нанеса един пласт от лака и ще изчакам да изсъхне напълно, преди да продължа по-нататък. Виждате колко наситен е лака и дори с един пласт пигментацията е изключително добра и изглежда красиво и плътно върху ногтите. След това, според указанието, трябва да нанеса още един пласт лак, веднага след това, докато е все още мокър, да поръся обилно с власинките. Но ако желаете, можете да махнете капачката и да топнете самия нокът върху власинките, за да полепнат. Важно е да използвате нещо отдолу като подложка, върху което да падат власинките, за да можете после лесно да ги съберете и да ги върнете обратно в кутийката. Аз ползвам пластмасовата част на самата опаковка от комплекта. След като поръсите власинките, можете лекичко да притиснете с пръст и след това с помощта на четката да премахнете останалите мъхчета около нокътя. Трябва да призная, че останах много впечатлена от резултата. Изглежда супер стилно и елегантно върху ногтите, въобще различно от всичко, което бях виждала до сега. Много интересен матиран завършек. Самите ногти изглеждат почти като плюшени. Много ми хареса идеята и мисля, че маникюра би бил подходящ най-вече за специални събития. За подарък би било супер, рожден ден. Свети Валентин също наближава, така че момчета, ако искате да изненадате приятелката си и ако въобще тя си пада по такива неща, мисля, че това би било супер идея. За бала също би било много интересно, ако искате да сте различни от всички останали. Определено мисля, че ногтите ви с този маникюр ще съберат всички погледи. Това определено не е маникюр за всеки ден, тъй като забелязах, че на следващите дни при вършене на ежедневна работа някои от мъхчетата започват да падат на места. Така че бих препоръчала да си правите този маникюр само преди специално излизане. Да кажем, но не и за ежедневието, тъй като ефекта е за ден, максимум 2. Видях на сайта, че този комплект се предлага и в още 2 цвята, тъмносин и бежов, но лично на мен този ми харесва най-много. Ако искате да разберете повече за комплекта, откъде можете да си го купите, колко струва и така нататък, на блога ми ще има статия с пълна информация за това.
Ето така изглежда завършения маникюр. Следват и тестовете с миене на ръце и крем за ръце. Така изглеждат ногтите, когато са мокри. Няма никакъв проблем, нищо не пада, само отнема няколко минути докато власинките изсъхнат, но после пак се изглеждат по същия начин. Ще изчакам докато изсъхнат и ще премина към втория тест. Ще си изпия чая през това време. След нанасене на крем за ръце, за моя изненада, власинките пак си останаха непокътнати. Можете да видите сами как изглежда маникюра преди миене на ръце и крем и след. И това е. Надявам се видеото да е било полезно, в случай, че се интересувате какво представлява този комплект или пък сте си търсили идея за ефектен маникюр за вашето предстоящо специално събитие. Моето заключение за продукта е, че е изключително ефектен върху ногтите, много лесен и бърз за употреба, но най-вече подходящ за специални събития, тъй като не е траен. Мисля, че би бил прекрасна идея за подарък. Опаковката, както на самия лак, така и на целия комплект, е изключително елегантна и красива, луксозна дори. Така че мисля, че всяка дама би се зарадвала на такъв подарък. Ако харесате този тип клипове с първи впечатления и тестване на продукти, напишете ми в коментарите какви продукти бихте искали да тествам за напред. Не забравяйте да се абонирате към каналът ми, за да виждате първи новите ми клипове. Можете да ме намерите и във Facebook или Twitter, за да си пишем, споделяме идеи, снимки за предстоящи клипове и така нататък. И това е от мен. Целувки и до скоро!